Приятели, искам само да кажа, че съм невероятно щастлив, че сте тук. И тази любов, която усещам към мен и аз към вас и между, може би най-ценното нещо, което човек може да се случи в този живот. Много ви благодаря, няма да говоря много, не че не мога, но не трябва. И така, искам да дигна на здраве за следващите 50 и още 50. След това вече ще видим. Здраве! Живе ли? Сега има едно мероприятие, което е хубаво. Като пинем, нали? Всеки за 5 лева. Не, това ми излизане. Да се съберем от тази страна на стената и да направим една обща снимка, просто така за бъдещите поколения, които ще знаят или не знаят за какво става. Заповядайте. Няма друга страна, всички са от тази. Да, кой има молба? Ела тук на микрофона. Някой е втори етаж. Молбата ми е... Това няма да мога да го издухам никога. Тонка, я само леко е така да ви довършам. Винаги ще го подкрепят и винаги ще му
помагат в хубави, в радости, в неволи и така нататък. Да жив си и здрав още 100 години! И той да продължава да живее! Сцена.